Ей, ей, ей. Махни ми, махни ми, махни ми. Как караш влака ти, бе, ей? Ехе! Гледай, гледай тук, гледай, гледай. Не се отвързвай, не се отвързвай. Тука гледай, тука, Иване, Иване. Виж, погледни, погледни. Гледай, гледай, гледай. Карай влака, виж, ти караш влака, виж колко вагончета има. Тума гледай напред, напред гледай, нали го кар... Не, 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 не слизай. Не слизай.